Чувствате ли, че енергията ви е намаляла след 60? Загубили ли сте енергичността, разположението си или дори интереса си към простите неща от ежедневието? Знайте, че това може да бъде пряко свързано с дисбаланса на вашите хормони и че вашата диета може да бъде тайната за обръщане на тази игра. В това отварящо очите видео ще разберете кои храни помагат за балансиране на тестостерона, намаляване на стреса, защита на простатата и възвръщане на естественото мъжко разположение. Без лекарства, без чудодейни формули, само истинската сила на правилното хранене. Пригответе се да разберете как работи тялото ви след 60 години и как да го върнете обратно към най-доброто му състояние. Прости храни, практически стратегии, реални резултати. Гледайте до края и вижте как да трансформирате здравето и жизнеността си само за няколко седмици. Случвало ли ви се да се събудите по-уморени, отколкото когато сте заспали? Забелязвали ли сте някога, че разположението ви вече не е същото, че силата ви е намаляла и че дори ентусиазмът за дребни задачи изглежда се е скрил някъде в миналото? Ако сте над 60, знайте, че това може да бъде пряко свързано с хормоналния ви баланс. По-точно тестостерон, кортизол и инсулин, които формират жизнено важния триножник на мъжката енергия. Това, което може би все още не знаете, е, че ключът към възстановяването на баланса на всичко това може да се крие в това, което слагате в чинията си. След 60 години тялото на мъжа претърпява естествени хормонални промени. Производството на тестостерон, хормонът, пряко свързан с либидото, мускулната сила и умствената сила, започва да спада постепенно, средно с 1% годишно, но този спад може да бъде ускорен или забавен в зависимост от диетата и начина на живот. И най-важното, не става въпрос само за възвръщане на мъжествеността, става въпрос за поддържане на автономност, умствена яснота, мотивация и здраве на сърцето. Първата точка, която трябва да разберем, е, че човешкото тяло е интелигентно. Той отговаря на храната като на знаци, послания. Всяка храна, която ядете, може да казва на тялото ви: произвеждайте повече енергия или съхранявайте мазнини. Освободете хормона на доброто настроение или увеличете стреса. Укрепване на костите или консумиране на резерви. И затова това, което ядете след 60, не може да бъде случайно. Трябва да бъде стратегическо. Една от най-мощните храни за регулиране на производството на мъжки хормони са яйцата от свободно отглеждане. Богати на витамин D, холин, цинк и добър холестерол, яйцата помагат за формирането на основата на естественото производство на тестостерон. Много мъже все още носят дългогодишния страх, че яйцето ще повиши лошия холестерол. Но днес вече е известно, че истинският злодей е в ултрапреработените храни, а не във варените яйца за закуска. Едно яйце на ден за предпочитане свободно отглеждано може да бъде естествена доза хормонална стимулация. Друг ценен съюзник е авокадото, богато на мононенаситени мазнини и вещество, наречено бета-ситостерол. Авокадото помага за балансирането на кортизола, хормонът на стреса, който при повишен инхибира производството на тестостерон. Когато консумирате авокадо редовно, тялото разбира, че може да се отпусне и започва да преразпределя ресурсите си по-добре. Лъжица авокадо през нощта, преди лягане, има успокояващ ефект и също така помага за възстановяването през нощта. Кръстоцветните зеленчуци, като броколи, зеле и зеле, са от съществено значение за мъжа над 60 години. Тези храни съдържат индол-3-карбинол, естествено съединение, което помага на черния дроб да метаболизира излишния естроген. Да, мъжете също произвеждат естроген и дисбалансът между него и тестостерона може да доведе до умора, натрупване на коремни мазнини и загуба на мускулна маса. Яденето на броколи 3 пъти седмично може да изглежда просто, но това е едно от най-мощните действия, които можете да направите за вашата енергия и разположение. И не можем да забравим семената, тиква, слънчоглед и чия. Тези малки хранителни центрове са заредени с магнезий, цинк и омега-3, хранителни вещества, които са ключови за производството на хормони и здравето на нервната система. Лъжица тиквено семе на ден може да направи повече за неговата жизненост, отколкото твърде много скъпа добавка. Храната обаче не може да бъде изолирана от начина на живот. Ако консумирате всички тези храни, но живеете под постоянен стрес, спите лошо и не се движите, резултатите ще бъдат ограничени. Хормоналният баланс е определен.
Това е като оркестър. Храната е инструментите, но ти си диригентът. Поемете дълбоко въздух сега. Мислете за следващите няколко дни като за възможност, не като диета, а като възстановяване. Това, което слагате в чинията си, казва на тялото си какво искате от него – жизненост или отказване. И тялото ви слуша. Ако правилните храни проправят пътя към по-енергичен живот след 60, грешните правят обратното, и то тихо. Много мъже започват деня с убеждението, че правят добър избор, но несъзнателно консумират продукти, които директно саботират производството на тестостерон. Един от най-големите злодеи – рафинирана захар. Когато консумирате бял хляб, сладки бисквити, газирани напитки или дори кафе с много захар, тялото ви реагира с инсулинов скок. Това внезапно повишаване нарушава нивата на глюкозата и в дългосрочен план пречи на функционирането на тестисите, основната естествена фабрика на тестостерона в мъжкото тяло. Освен това, излишната захар увеличава оксидативния стрес, който пряко влияе върху здравето на клетките, произвеждащи хормони. Друг често срещан саботьор са излишните трансмазнини и рафинираните растителни масла, като соево, царевично и рапично масло, използвано за пържене. Тези масла възпаляват тялото, нарушават усвояването на масно разтворими витамини, като витамин D, и с течение на времето променят начина, по който тялото реагира на тестостерона. Дори ако все още произвеждате добро ниво на хормона, той може да не се използва правилно. Но може би най-честата и най-коварна грешка не е в самата храна, а във времето, когато ядете. Много мъже в напреднала възраст приемат диети, базирани на дълги гладувания, вярвайки, че това им помага да отслабнат. Но след 60 годишна възраст тялото се нуждае от чести сигнали, за да поддържа метаболизма активен. Ако прекарвате много часове без ядене и ядете много тежка храна през нощта, тялото е на щрек. Той произвежда повече кортизол, натрупва повече мазнини и намалява производството на тестостерон. Идеалното е диетата да се разпределя през целия ден с по-малки и балансирани хранения, богати на висококачествени протеини, зеленчуци и добри мазнини. Прост пример – яйца сутрин, зеленчуци за обяд с пилена скара и парче авокадо за вечеря. Малки количества, но с висока хранителна плътност. Освен това, има категория храни, които действат директно върху хормоналната ос и здравето на простатата. Храни, богати на ликопен, като варени домати, диня и годжибери. Ликопенът има мощно антиоксидантно действие и помага за защита на тъканите на простатата, в допълнение към подпомагането на кръвообращението, от съществено значение за поддържане на мъжката енергичност и здравословна еректилна функция. Друг голям съюзник на разположението е чистото какао. Богато на флавоноиди и магнезии, какаото стимулира отделянето на ендорфини и подобрява кръвообращението. Малко квадратче черен шоколад с повече от 80% какао, консумирано след обяд, може да бъде както приятно, така и терапевтично. И говорейки за удоволствие, важно е да запомните, че мъжкото тяло не реагира само на това, което е функционално. Той също така отговаря на това, което е приятно, красиво, емоционално. Доброто хранене след 60 не трябва да бъде наказание или диета, пълна с забрани. Това трябва да бъде форма на възстановяване на връзката с силата ви. Чинията на зрелия мъж трябва да има цвят, вкус и история. Тя трябва да бъде красива за очите и успокояваща за ума, защото мозъкът и хормоните вървят заедно. Когато се чувствате добре, тялото ви произвежда повече допамин, повече серотонин и това има пряко въздействие върху половите хормони. Сега, след като разбирате как определени храни саботират енергията ви и какви избори укрепват хормоналния ви баланс, е време да съставите практически план. Просто ясно и реалистично за вашата рутина, защото грижата за себе си на 60 или повече години не е свързана с съвършенство. Става въпрос за постоянство, осъзнатост и воля за добър живот. По-долу са 7 храни, за които е доказано, че помагат за поддържане на тестостерона активен, балансират други мъжки хормони и повишават физическото и психическото разположение. Първо, яйца за свободно отглеждане. Богати на холин, добър холестерол и витамин D, те са от съществено значение за естествения синтез на тестостерон. Консумирайте варен или разбъркан с екстра върджин зехтин. Един на ден е достатъчен. Второ, авокадо. Източник на мононенаситени мазнини и бета-ситостерол, които помагат за намаляване на кортизола.
Лъжица преди лягане или с обяд е идеална. Трето, броколи и зеле. Кръстоцветните зеленчуци помагат на черния дроб да метаболизира излишния естроген. 3 порции седмично са достатъчни за поддържане на хормоналния баланс. Четвърто, тиквени семки, богат на цинк, магнезий и фитостероли. Лъжица на ден, сурова или печена, поддържа енергията ви и защитава простатата. Пето, чисто какао или шоколад над 80% какао. Стимулира кръвообращението и освобождава ендорфини. Каре след обяд може да подобри настроението и либидото ви. Шесто, мазни риби като сьомга и сардини. Източници на омега-3, те подобряват чувствителността към тестостерон и намаляват тихото възпаление. 2 пъти седмично вече е ефективно. Седмо, варени домати и диня. Източници на ликопен, мощни протектори на простатата и естествени стимуланти на кръвоносната система. Включете в салата или като лека закуска. Тези 7 храни, когато се комбинират с активен начин на живот, с качествен сън и по-малко стрес, превръщат зрялото мъжко тяло в сила на жизнеността. Не говорим за чудеса. Говорим за биохимия, приложена с интелигентност. Но има нещо дори по-мощно от всички тези храни взети заедно. Докосването, прегръдката, външният вид, истинският разговор. Проучванията показват, че мъжете, които поддържат здрави емоционални връзки и култивират смислени взаимоотношения, произвеждат повече тестостерон по естествен път. Обичта не е слаба. Привързаността е биологична. Тя храни душата и хормоните. Така че, освен да сложите тези храни в чинията си, присъствайте на срещите си. Откъснете очи от часовника, разходете се на слънце, пригответе храната си спокойно, яжте с този, когото обичате. Всичко това също регулира хормоните ви. Не е нужно да се връщаш към 30, но той може да изживее своите 60, 70 или 80 години с присъствие, желание, енергия и здраве. Тайната не е в скъпите добавки, нито в чудодейните формули. Тя е в сумата от ежедневните ви избори. Тя е в това да помниш, че все още можеш, че тялото ви все още реагира. И най-вече, че тялото ви все още ви чака. Оставете го в коментарите. Коя от тези храни вече консумирате? И кое възнамерявате да започнете днес? Абонирайте се за канала, за да получавате седмични видеоклипове за здравето, сексуалността и дълголетието в напреднала възраст. Активирайте звънеца и живейте с повече качество всеки ден.